Кокошто царство. Кокошта република. В една ферма. Вероятно са снесли. Да. Е, сега ще видя, да. Общество. Това е помощното стопанство на М-комплект. Където се отглеждат кокошки, а всъщност земята е помощно стопанство на разни националности и над извънземни, където се отглеждат хора. И по същия начин хората и кокошките, вие помните Платон, който дал определение за човека, че е кокошка без пера. И Диоген. Който му занесе една оскубена кокошка и казва, това ли е човека? Клъвна ли те? Монка, къде в природата има кокошки? А? Природата има ли кокошки? Приют? Природата има ли кокошки? Да, има. Не, няма кокошки в природата. Само тук между хората има кокошки. Знаеш ли защо? Защото хората ги мързи да ходят на лов и няма какво да ловят. Кокошката е най-нечистото животно. Яде всичко. Хвърли долу. Хвърли го ти едно. Е, добре. Дай ми още едно. Дай, хвърли. Хвърли. Коко? Ехо, някой иска. Майко и деби, с кобок ни пръсите. Какво искам да ви кажа с този клип? Кокошката е изкуствено същество, което се отглежда от изкуствени същества. И кокошката е на два крака, както и хората сме на два крака. Кокошката цял живот вика кой. С това нещо, това клип ще превърши до следващия клип, в който ще ви запознае с крави и с талета от помощното стопанство. Вижте как върват след палача. Върват след палача и кошките много рядко имат естествена смърт. До следващия клип. Чао!